Здравейте на всички, които искат да се учат да шият гоблени. Имах запитване от позната как се шие гоблен, защото е изгледала клипчета, в които е нямало обяснение точно първите стъпки за започване на гоблен. Аз сега ще ви покажа първите стъпки, които са нужни да започнете да шиете гоблен. Първото, което е нужно е, когато си вземете панамата, гоблен, който ще дали е окомплектован, готова комплектовка или вие ще си окомплектовате сами по схема, първата ви задача е да си обримчите панамата. Това означава, ето така, с такова възълче, през няколко реда, на различни редове, през няколко дъбки, ето така, няма нужда да се стараете, да се бине цялото парче панама. Защото в процеса на шиене, ето така, тук е започнала да се разнищва. И ще започне да ви се разнищва панамата. И в един момент няма да ви остане достатъчно плат, който ще ви е нужен за поставянето на гоблена в рамка. Втората стъпка е да си начертаете схемата. Ето така. От горния ляв ъгъл почвате едно надолу. 1, 2, 3, 4, 5, така додолу. По същия начин и отгоре. 1, 2, 3, 4, 5 до края. И от всички страни така се прави. Така. И ето така. По същия начин. На панамата следвате същите стъпки, както на схемата. Тук започвате от едно и от тук е едно. Върху панамата оставате две квадратчета от всички страни, да има по две квадратчета. Тези две квадратчета плат, които остават, ще са ви нужни за поставянето после на рамката. Това ви е ъгълчето. От тук започва да се шие насам гоблена. Ъгълчето, краят на гоблена. И по същия начин, както на хартиената схема, така и на гоблена, започвате едно до края. Ето така. Ето го и другото ъгълче. По същия начин надолу, додолу. Ето така. 15, 11 са краечетата. Ето ги. 15, 11. И така. От всички страни трябва да останат по две квадратчета. Това са първите стъпки за започването на гоблена. Сега ще сложим гергеф. Сега ще ви покажа как се слага гергефа. Защото аз шия с гергеф. В началото бях започнала да шия без гергеф. Ето така се развинтва. Ето това ни е гергеф. Дървен гергеф съм избрала в момента. Има много видове, различни големини, пластмасови, дървени, квадратни, кръгли. Има различни видове. В момента съм се избрала този. Но ще е по-лесно с правоъгълен. Тук да се захване панамата. Ето така се слага долната страна. Трябва да не се захваща ъгълчето, защото да може да ви е по-лесно да шиете после долния ъгъл. Ето така, отгоре. Трябва да влезе в долната част. Сега секунда да оставя камерката. Сега ще го наместиме. Затягаме и като междувременно и си опъваме панамата. Ето така. От всички страни, за да се изравни, за да е по-хубава опъната панамата. Ето така. И става като барабанче, като чукниче. Да се стягате още, ако има нужда. И пак опъвате.
така ще е по-лесно при самото шиене. И когато шиете с гергеф, когато шиете се тази част, после се мести и в края, когато се освободи гергефа, когато се приключи гоблена, няма така наклон на една страна. Защото когато се шие без гергеф, самия гоблен придобива една наклоненост. И после по-трудно за изправянето му. Нали, може да се изправи, но ще е малко по-трудничко. В следващото видео ще ви покажа как да започнем да шиеме самия гоблен. Видовете бот и по схема, шиенето по схема. Благодаря ви и очаквайте следващото видео.